Какви са ти дивия запад времена? Смисля... Това беше въпрос на оцеляване. Ужас. За едната песен. Идвам от мутринските времена. Какво се правя тогава? Колко пъти пистолети са насочвали? Буквално съм се изприщвал, депресии. Хората не могат да се представят това колко гадно нещо. DJ Dido D, един от първите рапъри в България и едно от знаковите имена на легендарните гумени глави, заедно с Мишо Шамара и Валио Кита. Приятно ми е... Dido. Това е Dido D от гумени глави. Ти си от хората, които прокараха българския рап в мейнстрима. И това не беше първата песен с Мишо Шамара. Тогава групата ми се казваше... Нима? После ти мислиш ли, че това нещо с гумени глави... И натам продължаването на Мишо. Ярен берега. Това ще стигне чак до там. Пускал ли си чалга? Бил ли си чалга диджей? Това е субективно. Добре, каква е разликата между диджей и селектор? Значи това е първата стъпка към шизофрения. Колко певици смениха в Deep Zone? Ти сега скачаш рязко в другата тема. Ян Сол, основател на най-успешната хитова и утвърдена денс формация у нас. Deep Zone Project. Аз пея против фалшивите хора, които... Какво означава това? Диджейските истории, там някой не смята да напише книга, но малко ти взеде Титаник, нали филма, ме ми искаха парчето на... Днешно време в момента се набляга на фастфуд мюзик. Музикален Биг Мак. Просто се получи една страхотна магия, която е най-голямата сила на тая музика. Никога не сме си го представили, че това ще се случи. Хайде бе!